Издавайте аз съм Янко. Не забравяйте да се абонирате и нещо фанене. Жестоко фанене. Не скрите. Хайде, може да ти разправя интернета. Готов му изправи. Не му изправи. Иначе. Може като ми изправи интернета. Майко ти. Опа, без деска. Икс-бола не сте да случина. То се като мен. То се като мен. О, не, без деска. Те се пълна като мен. Той да не е да обиди. Файран! Каза как файран! Хотя ще издаде още един филм. Файран! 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 Дайте му файрбом! Ай, ще посмачу много. И два луча майка му. Это не те скандалились. Окей. Good game. Да, имам poison. Имам poison. Ето го poison, имам poison. Пак ви казвам, ако имате предложение за тъкан, който е доста слаб, само ми кажете. Добре. Какво? Бе, помислих, че ми пусна една карта, която е от 9-та арена с теста. Има една нова карта, Гоблин Ганка, която първата едица е обикновени гоблини, втората е спира гоблини и става буквално една уникална карта. Бих я използвал, честно казвам, сега бих използвал. Ай, батерия, майко! Батерия, най-големият кошмар на един човек. Ето и сега не мога да видя, няма начин как да го спра в момента. Ще напусна един скелет. То скелетите няма да направят точно. Шоутайм! Време за 2 хога плюс 1 рейдж. Два хога. Мечтата на едно момче. 2 хога да пусне един ден. Чакай да помисля. Добре.
А, има стей. Очакваш се. Някакъв... Не оцели! Аз ще се умря, ти не се усеща, че ще умря. То на един удар, аз съм на 8, то на един удар ще умря. Ей, втората ми кола се отиде. Това пуснем такова. Мило на Джейсон. Ще използвам той екстрем, мисля, че е на свършване. Хугана. Каква тази червена карта? А, Нюса. Да я натисна. 4. И още 2. За да отворя първа част на кланчеста. Тя има до 10. Аз съм стигал до 4. То сега ще има сигурно такова на 100%. Но пак няма нищо. Защо всички ни са падат? Господи, аз ти направо е мълт. Иначе. Не правя нещо. Раче, почти. Айде, елай, първи епизод. Рект! По-бързичко. Ще дойда това е стил. Аз не става да правя спорт. Шоутайм! Ако знаете, кажете ми на коя арена бяха Fire Spirit. А, да, чакай, усетих се на тази арена, бих в момента съм с Fire Spirit. Бавно зацепвам. Дойде можа да си използвам. Добре, чакай. Хога ми. Пусни скейдин. Не мой шанс. Хогана! Мерсаж. Мерсаж е твой ум. Фу! Няма да ми я вземеш. Е много си слабо да ми взимаш колите. Шантайм! Гад си, не ти полетят. О, не! Без да иска, без да иска! Дай место си. Место ти пуснати. Fireball! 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 Дай Fireball! Дай Fireball! Хогана! Искаш ли си змията? Чтоб няма да ти я дам. Чтоб няма да ти я дам. Не носи байне. Хогана плюс Хогана е равно на Хогана. Ту Хогана. Това да не знам. Нихи, ако то свич се разправи с всичките тези чудовища, е Вай! Майко, той се разправи. Що Уизарда не ми е любимата карта. Внимателно, отзад не виждаш кой има. Мога сега ще го добър. Така. 1, 2, 3.
Контра! Уи! Аз печеля. И първа част на план. Чест е моя. Първа част на план. Честа. И аз съм на трето място за честа. Някой е фанал 24. Те никой не... Вай и те са новите. И не знам. Вай никой не е. Вай този клан не играят на клан честа. Аз играя повече от... Аз трябва да съм на първо място за клан честа. Аз играя повече от тях. Чай да внимавам, че един клип така ми се проверя. О, да, този клип го снимам за втори път. Защото YouTube е много мазно място. И снимах единия клип. И той, без да иска го изтървах, и стана 16 минути и не ми даде да го сложа в YouTube. И няма да мога да го кача, беше превъзходен клип. Там пак говорих, там отворих до един гол чест. Вай, как се върна! Айде, лами! It was smell scared. Кой ще видя, аз не знам. Змиокотите опали. Той кога ми взе кота, е? Те само ми взимат коите. Magic! Fireball! Yeah! И Джадж Скиртън. Докато стигне сетия карта, ще го убия. По-бързо нападайте, нямате аксиртес. Този кой има сни сега ще е гадно. Не има увича. Аз не мога да направя нищо на Giant Skeleton, е. Колко си съм слаб, е. Мога нищо да направя на Giant Skeleton, е. Не вземи втората команда. Майка ти е стара. Не е млада. Ай, от другата страна напада, бе. Не е честно, бе. Ай, нападете се. Аз нападете. Ма заеби, манго. На вас. Как напълнение. Колко време имам? Нямам време за една битка. Това беше клипа, бях Янко. Не помня кой бях. Абонирайте се за мен. Скоро пак ще има чест опенинг, разбира се. Абонирайте се за мен, сабскрайбайте се едно и също. Пак ви казвам. Аз бях Янко. И това беше клипа. Не забравяйте да харесате клипа, разбира се. Какво ще разкажа? Нямам, не ми казват. И аз бях Янко.